И здравейте, мои приятели, аз съм Люк Бомбей и сега ще снимам на Сплек. Ще обясня малко по-късно, като започваме да след 2-1. Я падаме. Това е Сплек, ще играем днес на Сплек и аз почти ме убиха, но още не са. И значи Сплек се играе така. По принцип Сплек се играе по много лесен начин. Дава ти една лопатка и айрон и само трябва да целиш и да буташ хората. Но бутнат ли те помират, ще имаш само един живот. По принцип не можеш да ги биеш с лопатата, защото съм пробвал, но можеш пък да целиш с яйца и така ги буташ. Паднах аз. Аз направих дупката и аз паднах. Лол. Ето сега си невидим, нали, invisible си и можеш да летиш, но не можеш да правиш дупки. Да, така, тук някои хора са играели Сплек, знаят за какво става на въпрос. И ето тук отдолу може да видите един Ender Dragon, който е бък от сървър. Много хора са играели Сплек, тя по принцип е известна играта Сплек в Майнкрафт. И не знам, според мен е известна. Мислих, че тези цели с мен. Никой ли не остана? Честно? О, стана един. Кой падна специалното? И победител за сега е The Cute Dropper. О! Има още двама. Като е единия. Ще го преследвам просто. О, защо се гледа така? Тъй цели по мен. What the fuck? Oh, the quick chopper, the chili.
И така, за сега ще спра клипа и ще го пусна, когато почне другата игра. Другата игра ще няма да е сплек, ще е тайна. И довиждане за сега. Здравейте, пак съм тук. Виждате каква е другата игра. Казва се The Herobrine. Като започне играта след 20 секунди ще обясня как се играе. Значи хора, ако ви е харесал този клип, дайте му един лайк, това ще го повтарям всеки епизод. И казвайте някои игри, на които да играя, които почват игра. И сега ще ви обясна. Значи, избирате си какъв, нали, има много, почина да не бие Herobrine, ето тук някъде, в момента ме цепи, ще ме килни, тук някъде, убиме. Сега вие сте пак invisible, но не виждате къде е Herobrine. И те не виждат вас. В принцип, това е хубава игра, но когато Herobrine е нахален и почва да бие само по един, и лошото е, че не може да се вижда. Ето го тук, сега може да различите Herobrine. Ето тук е Herobrine някъде, където излизат пушек, т.е. дим. Там е Herobrine. Като го удариш, излиза все едно пропада лава. И той може да пуска капани, например прилепи. Когато играете на Herobrine, като видите прилепи, бягайте, защото те експлодират. Друго за Herobrine няма. Има Archer, Lizard, Mage и най-различни раси. Според мен Archer е най-силен, защото аз винаги игра с Archer. И това е за Herobrine, няма друго. Сега има само 6 такива, където сега играят, другите са убити. И тази игра като че няма да свърши доста бързо. Това е. О, тук е трудно. Про. Да. Yes. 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 No. No. О, сега има двама Herobrine. Не знам защо ми изведнъж точно да цепи. То доста яката. О, не, правим се. Остават още 660 секунди да свърши играта.
по-бързо. Иначе The Herobrine и Spec са доста известни игри, макар че някои хора не си ги играли. Но не знам, общо като цяло ми харесват само Parkour, Spec, The Herobrine, Trouble in Mineville и, например, да кажем, Hide and Seek. Така, да хора, малко сега да ви казвам, казвайте някои игри, като сте гледали клипа и ви я хареса, казвайте, например, някои игри, на които да играя или да снимам. Пишете коментари, аз ще направя на Skype, там ще спамя и кой да не обича спам, просто ме блокнете, не дейте хейтайте, защото пак казвам, това ще казвам абсолютно всеки хейтър станахи и така нататък. Всеки просто ме блокнете и не знам, но само единствено не хейтвам. Само един Herobrine за сега и трима, които се дават да... Якото ми, че като умреш, можеш да летиш. О, ето го Herobrine. Сега вече го виждаме, защото печелят тези, които оцеляват. Мадди Гол. Когато мине известно време, Herobrine се появява и се вижда. И така, хора, дано ви е харесал клипът. Ако ви е харесал, дайте един лайк, абонирайте се за моя канал за още клипове, дано да ви е харесал клипа и до скоро!